ножи с предното ей. Съединителът ще отиде, бе. Колеса ще бутнат. Малко обаче. Тук не може да се. Тук не може да се. Бягай, бе, Слави! Бягай, бе, Слави! Абе, кажи му да се махне на нашия, бе. Махни се, бе, гледай колко е. Това умен да е, бе. Много ръчка, много е. Това се кроме крият и напитката е тук.